Антарктида – един от най-негостолюбивите континенти на нашата планета. Мнозина смятат, че на тези земи има нещо интересно, тъй като те са напълно покрити със сняг и почти необитаеми. В този клип обаче ще ви докажа обратното и ще ви разкрия какви тайни се крият в вечните снегове на Антарктида. Приятно гледане, приятели! Новината за падащ метеорит върху Земята внушава ужас в хората, но малко хора знаят, че в Антарктида това е събитие, което се случва доста често. Наскоро група учени от Полевия музей в Чикагския университет са открили 5 обекта от космически буклук на земната кора в областта на вечната замръзналост. Теглото на един от тях е близо 8 кг. Изумително е, че в Антарктида са били открити на 45 000 метеорита и само около 100 от тях са били толкова големи като този. Антарктида е най-доброто място за откриване на метеорити. Сухият климат намалява разрушаването на космическия буклук, а снежните полета правят откриването му лесно. Затова учените често провеждат изследвания именно тук. Намереният голям метеорит е бил изпратен в Кралският белгийски институт за естествени науки и ще помогнат на учените да научат повече за космоса и отговорят на много въпроси, свързани с произхода на Вселената. През 2011 година на заснежените територии в Антарктида група изследователи са открили удивителен обект и е имало овална форма. Първоначално учените не са успели да определят какво точно е представлявало този обект. Странните открития в Антарктида обаче до ден днешен остават мистерия. Докато след детайлни анализи обектът не е бил идентифициран, излязло е, че става дума за вкаменелост на яйце на мозазавър, което е било на възраст над 68 милиона години. Мозазаврите са били големи морски гущери с дължина на тялото над 17 метра. Интересното е, че това е било единственото открито яйце на мозазавър и едно от най-големите сред всички динозаври. Особено внимание на учените е било привлечено от меката структура на откритото яйце, тъй като обивката му почти изцяло се състояла от мембрани. Това разкритие е отхвърлило идеята, че меките яйца трудно се запазват като вкаменелости. Откритието е било от изключително значение, тъй като е предоставило нова информация за начина на появата на мозазаврите. През 2020 година, докато палеонтолозите са изучавали останките на динозаврите, които са обитавали района на планинският хребет Уитмар, те са се натъкнали на нещо шокиращо. Останките, които са били открити, са били на възраст от поне 600 милиона години. Изследвайки, те са открили малки скелети, които са приличали на човешки. През този период на Земята дори динозаврите не са съществували. Този факт е създал много въпроси у учените, като те мислят, че може и да съществуват непознати малки същества, на които структурата на скелета напълно е съответствала на тези на човека. Тези новини са се разпространили бързо сред уфолозите, които са твърдили, че това са реални доказателства за съществуването на извънземни цивилизации. Но учените остават настойчиви и продължават да изследват откритите останки. Като бъдещите експедиции в Антарктида могат и да разкрият още непознати открития в историята на нашата планета. През 1912 година британският поларен изследовател Робърт Скот е пътувал със своя екипаж към неизследваните земи на Антарктида. За съжаление, екипажът не е бил подготвен за толкова суровите условия и само няколко души са се върнали живи. Тези смелчаги са донесли за себе си и уникални снимки. Голямата част от снимките от експедицията са били държани в тайна и все още се пазят в архивите на Великобритания. Някои от тези снимки обаче са изтекли и са били публикувани в спорния сайт BQT. През 2022 година на една от тези снимки се вижда корабът, с който екипът извършвал своите пътувания. Следващите снимки показват странни постройки, приличащи на египетските пирамиди. Това ни навежда на мисълта, че Антарктида може би някога е била различна от това, което познаваме днес. Освен това, на снимките се виждат и странни същества, които са твърдили, че са обитавали Антарктида. Въпреки че тези снимки се разглеждат със съмнение, те водят до размисли, че Антарктида може да крие още много тайни, които предстои да бъдат разгадани от учените. Изглежда, че дори Антарктида не може да избегне политическите влияния. През 58 година група съветски полярни следователи под ръководството на Евгений Толстяков са отишли в Антарктида. В продължение на половин година четирима души са живеели в оборудваната станция. През тази експедиция те са решили да оставят следа в историята. На върха на станцията са поставили висок парапет и са поставили статуя на Ленин.
като са го насочили към Москва. Въпреки че в момента полярната станция е напълно покрита със сняг, статуята на Ленин е продължавала да се издига над безкрайната Антарктида. Този жест на съветските полярници е създал символ на издръжливост и научни постижения. Едно уникално забележително място, до което екипите от експедициите от цял свят обичат да се снимат, е разположено в Антарктида. Докато преди бяхме ограничени, за да си представим само в умовете си как изглежда Антарктида и какво се случва на нейните заснежени територии. Благодарение на информационните технологии можем да пътуваме във всяка точка на земното кълбо. Интернет потребителите с помощта на Google карти са започнали да изследват Антарктида и съседните острови. Недалеч на един от тези острови е била открита Таинствената пещера, която според изчисленията е имала височина около 22,5 метра и широчина около 76 метра. Тези размери са били достатъчни, за да се побере голям пътнически самолет. При входа в пещерата се намира странна стълба, която с размерите си е напомняла на гигант. Но вниманието се е привлечело не само от размерите на пещерата, но и от правилния кръгъл вход. Учените считат, че това подсказва, че пещерата не е създадена от самата, а представлява труд на човешката дейност. Въпросът кой е този човек обаче остава отворен, тъй като островът е практически недостъпен за хората. Някой смята, че пещерата може да е била вход към така наречената вътрешна земя, където съществуват други цивилизации, докато други предполагат, че това е дело на древни хора. Наистина, какво е истинското значение на тази пещера остава мистерия и може би скоро няма да успеем да научим отговора на този въпрос. Трудно е да повярваме, че в Антарктида съществуват места, където температурата на въздуха може да достигне над 20 градуса по Целзий. През 2017 година учени от Австралийския национален университет са публикували изследвания, проведени в пещерите около действащият вулкан на Антарктида Еребус. Парите, идващи от вулкана, са образували проходи в ледовите платна. Температурата там може да достигне 25 градуса по Целзий. Тези условия са подходящи за съществуването на живот, който подтиква учените, за да се подготвят за нови изследвания, в рамките на които да проучат подробно биоразвитието на Антарктида. Не е изключено, че под ледените платна може да се крият непознати до момента микроорганизми, растения и даже животни. Преди няколко години в Антарктида е било открито нещо не само невероятно, но дори шокиращо. През 2014 година в региона на вечната замръзналост са били открити три черепа, които са били необичайно издължени. Изглеждало е, че са останки на пътешественици, загинали в суровите условия на Антарктида. Такива издължени черепи са били открити и в други региони, като Египет и Южна Америка, а най-голям брой от тях са открити около полуостров Паракас в Перу през 1928 година. Тези човешки останки, намерени в Антарктида, може да сочат към факта, че дори и в тази част на света е съществувала непозната цивилизация. Това ни кара да се замислим отново, че преди няколко хиляди години на тези територии може и да е нямало толкова голяма снежна покривка. Макар и да е трудно да си представим, в Антарктида са били намерени следи от зелено минало. През 2017 година полиеколозите Ерик Голбрансон и Джон Избел са провели изследвания по замръзналите склонове на трансатлантическите планини и са открили следи от дървета, включително корени и листа. Тези открити следи се оценяват на около 260 милиона години и предоставят доказателство, че в края на Пермския период в Антарктида са растели буйни зелени гори. Счита се, че причината за изчезването на горите в Антарктида е масовото увеличаване на парниковите газове в атмосферата. Тези открития ни позволяват да научим повече за това какво се е случвало на тези земи. Всичко това остава загадка до ден днешен. А какво е вашето мнение за Антарктида, приятели? Какво мислите вие? Видеоклипа хареса ли ви или не? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че знаете. Отговарям на всеки един коментар. За мен това е удоволствие. Също така, скоро очаквайте втора част на интересни находки, намерени в Антарктида. Благодаря ви за отделеното време, приятели. Аз бях Айхан Инфаян. Ако видеоклипът ви е харесал, не забравяйте един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Чао, приятели, и до скоро!